Е отдолу. Прекарай, Чакай малко, дай ми, тук между тия се. Дай между тия се, хацане. Кажеш да краеш, замин. Няма да замин. Дай тигай. Оп, оп. Чакай. Оп. Сега за да искаш да идва насам, нататък едното случай. Нататък дай варицата. Точно, дай долу. Ниско долу я дай и тя ще дойде насам. Това е скотка. Тя отиде нататък. Наляво с нея. Бегай, бегай. Бъри с нея, всички наляво, поне да няма бъри. Още наляво. Котката тук е. В водата. Там къде насочи Умряла. сега тъй както си ще дойде Вече няма надясно. проблеми. Тя е тук наблизо. Витю, всичките варици си ти казах, бе. Прекарай през средата, бе, човек. Ви много такова, ти не видел. Обясних ти, че ти казвам, виж ме сините къде са. Виж я. Не вари оттам, вари там. Виж откъде, отдолу между всичките пръчки. Нали си ти не брат? Айде, готово е. Майко! Да, се замисля. Хадано. Тя близко иде. Слизай, тя на 2 метра. Да, намалява. Айде. Твоето ли? То няма значение, да бе, важното, че е тръгнало, е. Втора риба. Колко ти е, беби? Беби не беби. Беби, важното си би. Витя, разпъй ги пак.